На 8 септември честваме Рождество Богородично, Малка Богородица. Имен ден празнуват Мария, Борис, Богдан, Богомил, Богомила и Богомир. На 8 септември Православната църква чества Рождество на Пресвета Богородица. Празникът е наричан още Рождество Богородично или Малка Богородица. Празникът е установен от най-дълбока древност. Това е третият празник в чест на Божията майка. Макар и наречен от народа ни Малка Богородица, вероятно заради това, че на него се почита раждането на едно свято момиченце, предназначено да стане Божия майка, това все пак е един от големите празници в годишния кръг. Християните обичат и дълбоко почитат този празничен ден. Дева Мария е родена в галилейския град Назарет. Нейните родители били праведните Анна и Йоаким. Анна произлизала от свещенски род, а нейният мъж от царски. Въпреки своята праведност, те нямали деца, на които да даряват любовта и вниманието си, затова не спирали да отправят своите молитви към Бога. Йоаким пренесъл в жертва животно и се отдал на пост и молитва 40 дни. И тогава молитвите им били чути. Явил се архангел Гавриил, който бил благовестникът на Божиите тайни и донесъл добрата вест за раждането на благословената Мария. Когато малката Мария се появила на белия свят, родителите й бдели зорко над нея, защото били известени, че тя ще донесе светлина на всички хора. Както и другите дни, свързани с Божията майка, и този е на изключителна почет сред жените. Нали тя закриля домашното огнище, родилките, помага за изцеление и в драматични житейски изпитания. Който пък е минал през тежка болест или друга трудност на този ден, правил курбан или давал обет за отказ от някаква храна, за да го пази Божията майка. За празника й месели и раздавали богородична пита, по парче за всеки в семейството, за къщата, за домашния добитък. Смятат Богородица за най-грижовна застъпница за сираци и на 8 септември раздават хляб, сладки и плодове. Според традициите на този голям празник, на трапезата трябва да има празнична пита и да не се върши никаква домашна работа, за да бъдат децата здрави. В нейно име се месят голяма пита, богородичен хляб, който се разчупва и раздава на всички в семейството. Едно парче се оставя за добитъка и се стрива в храната му, друго парче се нарича на къщата, за да я пази Богородица. В някой край ще пази това парче чак до четвъртия ден на Божията майка, когато е празникът Събор на Пресвета Богородица на 26 декември. Много поверия учат как невести да си поръчат рожба от определен пол, като дарят дрешки на бедно момче или момиче. На този ден бездетните пък могат да осиновят сираче и така да заслужат благодата да си родят и своя дете. В повечето райони между голяма и малка Богородица, жените не тъкат, не шият, а някъде и не месят, за да са здрави децата им. Запалена в храм свещ, която гори със силен и ярък пламък, също показва, че молбата на жената е чута и тя ще зачене. За Рождество Богородично, жените не работят домашна работа, изключение са грижа за цветя и събиране на лековити треви. Между двете Богородици се пресаждат и размножават повечето пролетни, многогодишни цветя и храсти – божури, пероники и люлък. Богородица се ознаменува и с общо селски събори, хора и песни. Обикновено покрай черкви, манастири и оброчни места, свързани с Божията майка. Някъде в нейна чест колят и курбан, овен. Обредността, свързана с Богородица, винаги притежава известни езически елементи поради функционалната връзка на християнската светица с древните божества на плодородието и богините майки. Рожденият ден на Богородица съвпада с раждането на новия аграрен сезон. Ритуалните практики се определят от идеята за този прелом. Те целят осигуряване на плодородие, плодовитост и здраве чрез житната и животинска жертва.
Така в народния календар под патронажа на Божията майка започва новият селскостопански цикъл. На този ден храмов празник имат редица манастири в страната – Рилският, Троянският, Роженският, Врачешкият и други.